Добър ден, уважаеми съграждани, скъпи приятели! Тези дни се навърши една година, откакто спечелих изборите за втори мандат на община Смядово. Мисля, че и друг път сме го правили, така и сега имам желание да направя един отчет какво сме направили за една година, какво сме свършили, какво не сме свършили, какво ни предстои. Определено мина една година, която беше доста активна по отношение на работа в общинска администрация, най-вече работя по отношение на подобряване на нейната инфраструктура, по отношение на подготовката на проекти, вкарването им и естествено изчакване на тяхната реализация, стига те да бъдат одобрени. Най-важната задача, която тази година стоя на нашето внимание, това беше продължаване и завършване на санирането на блоковите. Знаете, ние подписахме 6 договора за саниране на територията на Смядово. Бяхме една от първите общини в страната, не само Шуменска област, и аз много се радвам, че това е вече факт, това се случи. 4 от блоковите са напълно завършени, 2 от блоковите в момента се прави тяхното саниране поради по-късно провеждане на обществените поръчки. Но аз мисля, че и те ще завършат успешно. На всеки може да види и е видно не само външния резултат от тази работа, която изпълнихме, но се надявам през зимата и всички граждани, които живеят, а в тези 6 блока живеят 50% от населението на Смядово, те да почувстват наистина ефекта от тази мярка, която предприе правителството. Тук искам да изкажа благодарност на всички, които участваха в този процес, защото той беше немалък, не беше лесен, беше доста труден поради естеството на работа, поради това, че работиха много страни. Говоря като строители, като строителен надзор, като инвеститорски контрол, като сдруженията от една страна. Искам да изкажа благодарност на управителите на сдружения, тъй като голяма беше тяхната роля при реализирането на тези проекти, на работещи в общинска администрация, и в резултат на това успяхме да изгладим всички проблеми, които имахме, конфликти, защото такива имаше по време на изпълнението, и мисля, че постигнахме едни добри резултати. Тук искам да споделя, че следващите 6 блока, които, вече от няколко дена е 7, заедно с кооперацията, която е в Смядово, са подали документи и ние подадахме документите много, пак едни от първите, и се надявам това да стане пак до година и да продължим да направим едно 100% саниране на блоковете в община Смядово. Тази година спечелихме един проект по Красива България, изграждане на защитено жилище село Янково. Проектът вече е привършил, защитеното жилище е почти изградено. Надяваме се след нова година то да започне да функционира. Тук всъщност използвахме една стара база, която беше неизползваема, която се рушеше, която ще я превърнем в едно обитавано жилище на част от домуващи в Черни връх, естествено с необходимата заетост на работещи в нея. Също искам да споделя, че беше отворена втора процедура по Красива България. Както винаги съм казвала, община Смядово кандидатства там, където е възможно. Там, където е възможно, ние да получим дори и 1 лев повече над този, който имаме като бюджет, защото бюджетът като такъв е напълно недостатъчен, напълно малък да извършим съответните инфраструктурни промени. В момента извършваме ремонт на общинска администрация. Това е всъщност на входът. Беше обявена процедура от Красива България именно за финансирането на проекти, които осигуряват достъпна среда на такива обществени сгради. От 17 одобрени проекта в страната, един от тях беше одобрен на община Смядово и ние в момента го изпълняваме. Продължаваме да изпълняваме и капиталовата си програма по общинския бюджет. Тази година асфалтирахме около 2500 нови метра в Смядово. Това е една програма, която съм започнала още преди 4 години, защото знаем какво е състоянието на пътищата и на улиците в Смядово. Искам да споделя, че това, което го правим в момента с асфалтирането на пътищата Смядово, го правим абсолютно самостоятелно с нашия бюджет. С бюджет, който не е променен 10 години, може би назад като стойности, варирайки може би от порядъка на 20-30 хиляди лева. Така че ние успяваме да извършваме едно цялостно асфалтиране. Бавни са процесите, бавно става,
но това са средства със собствения бюджет и може би всички виждате промяната, която се осъществява при едно такова пълно асфалтиране. Когато преди 5 години направихме пълния асфалт на една улица, така се направих труда да проверя, че това не е правено от близо 30 години в Смядово. Аз съм против всякакви кърпежи, всякакво хвърляне на пари по разни дупки, така че малко по малко ние ще се оправим улиците. Тук искам да споделя, че тази година, септември месец, имаше прием в Държавен фонд земеделие и Смядово като община, която участва в програмата за селските райони, един от проектите е за асфалтирането на улици в Смядово. Улици, които са доста големи, които са важни. Някои от вас ме питат защо не съм ги асфалтирала тях. Не съм, защото очакваме проекта да бъде одобрен, дано това се случи. Това става въпрос за цялата улица Начо Гайдов, за улица Априлско въстание, за улица Захари Жечков Величков, за улица Райна Княгиня и за улица Иван Вазов. Това са доста важни улици за Смядово и заедно с това, което правим по общинския бюджет, по капиталовата програма, мисля, че община Смядово като град ще придобие съвсем друг вид. С капиталовата програма, колкото и малка да е тя, продължаваме да си правим ремонтите на общинските сгради. Преди 4 години заварих едни общински сгради, които бяха предсрутвани. Покривите на някои от тях не бяха ремонтирани в продължение дори на 50 години. Например, покрива на кметство село Жълът, състоянието му беше такова, че беше вече почти подпадане. Колкото и да... Това е дейност, която не се вижда, това е дейност много важна за нас, тъй като ние трябва да се поддържаме по някакъв начин общинските сгради във вид подходящ за обитаване. Става въпрос за кметствата, става въпрос за детските градини, за училищата. Така че всичко по-малко, доколкото ни разрешава бюджета, ние го правим. Аз искам да споделя и програмите, които тая година община Смядово кандидатства, по кои са одобрени, кои всъщност чакаме одобрение. Ние активно участваме във втория програмен период, абсолютно с всичко, което е възможно общината да кандидатства. Знаете, програмите, които се отварят са с определена насоченост, с определени неща за кандидатстване, така че някои ме упрекват едва ли не, ами стига сте правили улица, направете едно предприятие. Общината не може да направи предприятие, така че кандидатстваме с определена насоченост, с определени проекти. Аз поделих съвсем наскоро, че е одобрен проекта ни за близо 260 хиляди лева, един проект за средните училища на територията на община Смядово за интеграция на това е за една образователна интеграция на изоставащи ученици. Чакаме всеки момент договора да бъде подписан и да започнем изпълнението на проекта. В момента изпълняваме проект активни, по който ще усвоим близо 350 хиляди лева за включването на близо 40 човека обучение и заетост. Обучението е минало, хората вече са в действителна заетост и работят на територията на община Смядово. Преди броени дни пуснахме един нов проект на стойност 390 хиляди лева към програмата за развитие на човешките ресурси. Това е активно включване, където отново ние осигуряваме някаква заетост. За съжаление, това е възможността. Това е заетостта, която община Смядово може да осигури, така че одобрявайки този проект, ние там ще осигурим заетост на близо 40 човека за един период от близо година. Различните дейности са с различна продължителност. Тук предвиждаме да създадем един център социална рехабилитация, предвиждаме да създадем една мобилна група за осъществяване на помощ на хората. Проектът е най-вече насочен към хората инвалиди, хората, които се грижат за такива семейства. Има много интересни мероприятия, иновативни и затова се надявам, че проектът ще бъде одобрен. В момента тече подготовката по един друг интересен проект. Ние отново сме решили да участваме, колкото и трудно да вече да ни се струва това. Това е така наречените създаването на социални предприятия. Идеята е на община Смядово да ремонтираме една общинска база, да я превърнем в кухня, говоря в ефтина кухня, където ще може да се готви, хората да обядват, да си купуват обяд и ще бъдат там назначени хора, които също са инвалиди, които също до някаква степен нямат право да участват на реалния пазар на труда в общината. Най-важните проекти, които община Смядово подготви тази година и които ние участвахме, опитахме се да участваме, имахме право да кандидатстваме с 3 проекта, естествено, че общината кандидатства с 3.
Това са проекти, които подахме в Държавен фонд земеделие. Един от тях го споменах, това е асфалтирането на улици в Смядово. Другия проект е асфалтиране на общинските пътища. Говорим за общинските пътища, които свързват отделните селища на територията на община Смядово. Това също е един важен проект, който ние до някъде го реализирахме в първия програмен период, но сега трябва да продължим, тъй като той беше реализиран до там, докъдето позволяваше и самия проект. Така че ние сега продължаваме. Другият много важен проект, за който имам така добра новина от петъка. Минало е първото класиране и община Смядово е преминала първата граница на одобрение на цялостна промяна на водопроводите в село Янково и село Риш. Ще ме питате защо в село Янково и село Риш? Ами защото Смядово не е допустимо по тази мярка. Допустими са населени места под 200 000 еквивалент жители. Ние подготвихме такъв проект. Има много проекти от общините, наплива е много голям, но аз се радвам, че първата бариера ние сме прескочили и надявам се този проект, той се получи много хубав проект, да бъде одобрен и да бъде реализиран на територията на Смядово. В същото време общината нямаше право да кандидатства с друг проект, така че използвахме Народно читалище Братство и подадахме на ново проекта за културен център, за строителство на нов културен център в Смядово, за строителство на една голяма зала, която виждате, че не е необходима за провеждането на каквито и било мероприятия, а през другите дни това да се превърне в малки зали, които ще се използват за различни нужди на живеещи в община Смядово. Аз искам да споделя, че продължаваме да развиваме социалните услуги на територията на община Смядово. Винаги сме казвали, че общината е с доста добре развити социални услуги. Разбира се, съжалявам, че все още не можем да намерим проект и начин, където ние да вкараме прословутия дом за стари хора, които има изготвен технически проект и аз съм решила на всяка цена да намерим финансиране и той да бъде одобрен и изпълнен на място на старата детска ясла, но няма такава възможност. Надявах се това да се случи в селските райони, но приема, който беше направен, беше само за домове обслужващи деца, така че нямаше смисъл да кандидатстваме, но може би в следващия прием това ще се случи, така че продължаваме да работим в това отношение, продължаваме да работим развитието на културата и читалищното дело на територията на община Смядово. Мисля, че никой не може да отрече многото културни мероприятия, които провеждаме на територията на общината. Те би трябвало да са част от територията на общината, но тези мероприятия също са важни. Аз искам тук да подкрепя и да поздравя всички читалища на територията на общината. Всички проведаха по един събор под различно наименование и различни по вид тази година. Това показва, че читалищата не работят в цялата община и ние ще продължаваме абсолютно по същия начин да правим всичко това. Преди миналата година при провеждането на някои мероприятия бях обвинена, че това се прави в навечерието на изборите. Това не е вярно. Всичко, което сме го правили, ще влезе отново в културния ни календар и през следващата година, така че ние ще се опитаме да заделим необходимите средства да реализираме и тези дейности. Разбира се, има неща, които не успяхме да свършим, неща, които зависят от бюджета, неща, които не зависят от нас като общинска администрация, но това, което сме се запланували, това, което сме решили, ние ще го свършим. И накрая аз искам само да обърна внимание за нещо, което мен много ме тревожи. Това е темата за битовите отпадъци. Темата за битовите отпадъци е много широка. В момента доста усилено се разисква на територията на цялата страна. Искам да помоля гражданите, това, което правим с изхвърлянето на битови отпадъци, рано или късно като бумеранг ще падне върху нашия гръб. Моля ви, когато имате възможност, всичко това нещо го събирайте вкъщи, изгаряйте го. Просто в момента правим едни излишни сметища, което ни коства доста като средства на община Смядово. Ние, разбира се стараем да го прибираме. Предстои ни закупуването на още контейнери, те са доста недостатъчни. Предстои ни закупуването на нов сметовоз, по-малък и по-достъпен, особено за селата, но ние самички си мърсим и правим такива сметища навсякъде около нас. Друго, което искам да призова гражданите, нека всеки бъде съвестен данъкоплатец и си плаща своите данъци. Това, което се случва в общината, това се случва благодарение на това, че се плащаме данъците. Аз съм предприела една инициатива, няма какво никой да ми се сърди.
Трябва да ви кажа, че задължения, които не са платени годините назад, които тази година не са платени, ги даваме на съдия-изпълнител. Уважаеми съграждани, съдия-изпълнител повишава дължимите данъци близо още един път. Така че не допускайте за някакви малки суми ние да правим това нещо. Веднъж, когато ви дадем на съдия-изпълнител, ние няма как да се върнем назад целият този процес. Аз като кмет на общината съм длъжна да се изпълнявам задълженията по събирането на данъците и аз го правя по този начин, тъй като по доброволния начин някъде не успяваме да го съберем. Така. Това са основните неща, които исках да споделя с вас. Аз ви уверявам, че Общинска администрация Смядово има един много хубав, млад колектив, работещ колектив, който му се работи, и аз мисля, че с това, което виждате и това, което постигаме, ние сме го доказали. Ние ще продължим да работим за вас, ще продължим да променим инфраструктурата, ще продължим да кандидатстваме с различни проекти, което е възможно. Мисля, че това е единствената възможност община Смядово да придобие съвсем друг облик, наистина европейски облик на едно малко градче на територията на Шуменска област. Благодаря ви.